за нечестна кампания, но кмет Дейвис е страхотен човек и е направила куп добри неща за Роял Оутс. Като почистването на парка, ежегодното плюене на костилки от череши. Обичате да плюете костилки, нали? Ако някой е лош, то това съм аз. Наговорих куп ужасни и неверни неща и съжалявам, но това не съм аз. От сега кампанията ми ще е предлагане на нови идеи, независимо от резултата. Обещавам. Не ставаш, шумникова! И поздравления за Тереса Дейвис, която спечели надпреварата и беше преизбрана за кмет на Роял Оутс. Ей, скъпа, с майка ти искахме да ти кажем колко много се гордеем с теб. Но аз изгубих на изборите. Така е, но ти разбра, че е по-важно да оставиш себе си, отколкото да спечелиш. В такъв случай и аз се гордея със себе си. Добре, госпожо кмет, ето ги ножиците за рязане. Боядисах ги прозово, за да са в тон с тоалета.